Жертви и ранени след поредни масирани удари на руската армия в поне 6 града на Украина. Има загинали в Херсон. Атаки е имало и в централната част на страната. Тази сутрин в Киев също са се чули експлозии и е била обявена въздушна тревога. Поредна масирана вълна от руски атаки срещу най-малко 6 града в Украина с жертви и над 20 ранени. Украински представители съобщиха също за експлозии в още няколко области на страната. Спасители се опитват да извадят ранени хора изпод развалините на разрушена сграда, след като град Черкаси в централната част на страната беше ударен от руски ракетен удар. Двама души загинаха в град Херсон след руски обстрел тази сутрин. Други петима бяха ранени, един от които е в тежко състояние. Руските сили обстреляха жилищни квартали на Херсон, съобщиха местните власти. Рано сутринта в Киев отново се чуха сигнали за въздушна тревога и жителите се насочиха към убежища. При масираната руска атака са се задействали системите за противовъздушна отбрана в източен и южен Киев, където бяха нанесени щети на нежилищни сгради, обясни кметът Виталий Кличко. Отломки от ракети паднаха и в центъра на града. Седнахме един до друг и се сгушихме на пода. Седяхме на земята и тогава се чу взрив. След това чухме звук от стъкло. Какво иска Путин от нас? На него нищо не му стига. Движих се малко по-далеч, за да застана зад две стени. И тук чух експлозии. Когато излязох, видях как стената е разбита, а вратата е избита. Всички се спуснахме веднага в подземието, защото беше страшно. Кличко заяви още, че в Киев са ранени 7 души, включително 9-годишно момиче, а някои жилищни и търговски сгради са повредени. Пострадала е също и сграда на университет в столицата. Службата за сигурност и военноморските сили на Украина са нанесли през нощта удар по военновъздушната база Саки на окупирания от Русия полуостров Крим и са нанесли сериозни щети, съобщи източник от украинското разузнаване.